Дали да наблюдавам или да заминавам, ей, нещо ново да открия, или да се опитам, още мога да се свия. Какво става в тази държава? Дали да наблюдавам или да заминавам, нещо ново да открия, или пък да си трекам да гъпна ме за три ядъ. Едно фамилна къща в неделя няма кеворк. Ще се ходи на църква, там никога няма да сме голи и боси. Под сандал всеки знае, чорапи се носи. От понеделник до петък работя прилежно и кутам парички за нещо надежно. Volkswagen, народна кола, чисто ново в гараж да я държа, защото градският транспорт е въпрос на престиж. Нямаш ли билет, че педали ще въртиш? По празниците смятам да се връщам на обратно, да разправя на родата. А всъщност съм под найем, феодална система, крепост на селяк, наче в серебрата схема. Нямам нищо свое, мога да съм притежаван и сякаш разбрах с поле оферта направя. Какво става в тази държава? Дали да наблюдавам или да заминавам, ей, нещо ново да открия, или да се опитам още малко да се смия. Какво става в тази държава? Дали да наблюдавам или да заминавам, нещо ново да открия, или пък да си тайкам да гъпне ме за три яде. Следвам тяхната програма. Важно е в моя план да се пише, че в областен град съм завършил више. Купуват на кредит кутия с балкон, ключов фактор всеки български дом. Балконът е въздух, балконът е слънце, балконът е вънка, а после е вътре. Включвам телевизор, изключвам глава, лягам на дивана, така до сутринта. После започвам всичко от начало, така докато се разпадне моето тяло. Нещо ми е скучно, до морето ще се мета, за да стигна жив, карам пътта в лава лента. Където и да съм, на плаж или на къмпинг, бия аварийки. И светът ми става паркинг. Какво става в тази държава? Дали да наблюдавам или да заминавам, ей, нещо ново да открия, или да се опитам още малко да се свия. Какво става в тази държава? Дали да наблюдавам или да заминавам, нещо ново да открия, или пък да си трекам да гъпне ме за дрия.